Ще офертирам 5 фитнеса да заредят вода свобода. И слагам 10 евро, че поне 2 ще го направят. Първата стъпка е да се насочим към онези, които не са големи вериги, тъй като те предполагам, че вече имат ексклюзивни договори с някои от по-големите води. А имат и много отдели, докато отговорят бля-бля-бля. Ето ми харесва. Power Gym младост ми звучи окей. Integrity Fitness to Sport for Life. Ти да видиш. То ще е последния. Плана ми е да им изпратя презентация с какво вода свобода е различна. Знаете, че подкрепяме независимата разследваща журналистика с 30% от печалбата, че скоро пускаме плодовите води с натурални аромати, но трябва да има и нещо, което ще им привлече вниманието така още в първите 4-5 секунди. Сетих се. Презентацията ще започне с специално видео. Отделете ми 30 секунди и тези 10 стека вода свобода могат да бъдат подарък за вас. Не знам дали сте чували за нашата вода, но тя е различна с това, че е опасна за фараони, защото 30% от печалбата ни подкрепя независимата разследваща журналистика. Другото, с което сме различни, е, че правим забавни видеа. Поръчай 10 стека вода свобода и ще направим безплатно рекламно видео за твоя фитнес. Ако то не направи поне 10 000 гледания, ще ти подарим още 10 стека безплатно. Да се надяваме, че това ще свърши работа. Добавяме малко текст на имейла, пращаме и чакаме. Ако и ти искаш да се възползваш от тази промоция в следващите 48 часа, поръчай 10 стека вода свобода с промокод TOP10 и ще получиш същата оферта.